Srpските hejteri su tipični na realni srštestvo. Pred 2 godine možeše da ima pričina da nijemam rezultat. Но днес това е само отражение на това колко токсично е да живееш извън страната си. Защото Сърбия е прекрасна страна, но хората са лоши. Всеки знае всичко и разбира всичко. Днес, когато се спомене България в западната ММА общност, първото споменато име в момента е The Bulgarian Cowboy. Не е боецът от UFC Благой Иванов, нито боецът на Белатор Анастасия Тончева. Калоян Колев, Йордан Радев, Станислав Нетков са феноменални момчета, но The Bulgarian Cowboy е номер едно. При сръбските идиоти, както и при добра част от Балканите, всичко се върти около Triangle TV и подкаста на Инкубатор, но моят пазар е светът, а не Балкан. Не трябва да се ограничавате до глупави хора от 19 век. Докато съм жив и докато най-голямата ми фенка е Анелия, българското знаме си остава в ММА.